Здравейте, мили мои братя! Сега ще ви пусна на една хубава албанска песен на Маре Мамети, Елена Магдалена. Надявам се този път да може да се чуе, така си мисля. Надявам се. Дано да се чуе и да стане клипчето perfect, very good, excellent. Hello, my friend all. I will tell my name is Georgie. I come from Bulgaria. Yes, I love only one girl. She is Fifi. Yes. Enjoy your life. Наслаждайте се на живота ви. Сега ще започне. Моля, стегнете коланите. Надявам се този път да имам късмет. Здравейте, това е от мен, надявам се да ви хареса, не знам дали песента се чува, дано надявам се да не се ми изгуби излишно време, така мисля аз поне, и надявам се enjoy и да ви хареса. От DJ Perfect Man. Това от мене. Бъде чекай да настроя очилата. Да. Така. Това беше специално за вас, мили мои скъпи приятели. Специално. Надявам се да ви хареса много. Много. Да. Само да. И моля, ако ви хареса клипа, коментирайте го в фейса ми на DJ Георги Бенетов, лошото момче. И моля, без обиди, че съм проводив. Без обиди, че не знам. Миша дупка трябва да се крие. Така че да внимавате какво ми пишете. Искам целувки, усмивки. Добър клип, Гошо лошото момче да ми пишете. Така.
И след това да ми пишете, бе, ти направо гръцката звезда. Е, това да ми пишете. Аз да кажа, не преувеличавайте много, все пак не съм звезда. Само наполовина. Enjoy. The pop star in the world. Come now. Yes. Enjoy. Ich bin George aus Bulgarien und dann jetzt ich spreche Deutsch. Nicht so viel, aber geht. Ich kann auch Deutsch reden. Das ist sehr schlimm. Ich bin 4 Jahre in Wien. Ja, mit meinem Vater arbeite ich als Bausteller. Das sehe ich hier. Okay. Ich liebe nur eine Mädchen, wer weiß. Wer ist das? Viel Spaß. Selfie. DJ Vienske. Манекенчето на Виена. Да. Чао. Enjoy.